Днес на фокус ще сложим неутралните цветове, като черно, сиво, бяло, бежово, кафяво. Те са основни за комплекта инструменти на декоратора. Всички неутрални палитри не излизат от мода, но основното в тях предимство се състои в тяхната гъвкавост, тъй като лесно се съчетават и не са натрапчиви. Черното се използва най-добре в малки дози и като акцент. Всъщност, някои експерти твърдят, че всяка стая се нуждае от докосване на черно, за да заземи цветовата схема и да й даде дълбочина. Според индианците това е силно защитен цвят, както и черния турмалин. В Китай пък черното отговаря за женската енергия инь, наземната, майчинската и инстинктивната сила. В други култури някои женски божества са изобразявани и в черно. Диана от Ефес или индуската Кали. Сивото е неемоционален цвят, едновременно неподвижно и неемоционално. Сивото е стабилно и солидно, създава усещане за спокойствие, за освобождаване от хаоса на света. Сивото е тихо, резервирано. Не стимулира, не енергизира, не радва. Използвайте сивото в помещения като бани. Ако това видео ви е допаднало, запазете и споделете и ще се видим в следващия цвят. Благодарим!